висока оценка от тази, която тя получи в квалификацията, така че определено е изпълнила по-добре композицията си и със сигурност я направи по-добре от вчера, защото именно на обръч допусна грешка. Абсолютно, да. И сега е време за другата претендентка, София Рафаели. На мен лично това ми е най-любимото й съчетание. Може би и най-силният юред към този етап. Да, обръча. Tu sei una cosa grande per me, una cosa che mi fa innamorare, una cosa che se tu guarda me, mi innamora così, guarda a te. Dillo che mi vuoi bene, conmigo, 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 voglio bene a te. Vorrei sapere una cosa da te, perché quando ti guarda così, sicuro tu ti senti morire. Non mi dice e non mi fai capire, ma perché così grande. Браво на София! Успя да изпълни съчетанието без грешка, даже бих казала доста силно, с също много трудни рискове, с ефектен финал, нещо, което може би също съдиите от артистичност гледат, като могат да го отсъдят като ефект. Това нещо, което тя изпълнява, въпреки че вече доста години го прави. Да, но то си е винаги впечатляващо наистина. Истината е, че тя е много рискова гимнастичка, която прави доста сложни, интересни, различни улавяния и съответно и изхвърляния. Специално това ми направи впечатление, че тя имаше две отбивания, едното в риск, другото в трудност с уред, което е много сложно. Бих казал, че това са най-сложните улавяния с отбиване, тъй като съвсем леко да не се оцели въпросния риск с отбиване, ъгъла да не се оцели, точно за милиметри говорим, обръча просто излиза извън терена. Тя имаше такива, направи ги отлично. И винаги се отличава с това, че не се страхува да рискува със сложни елементи. Както казах в началото, правилникът е такъв, че позволява с не толкова сложни неща да се набират точки. Но разбира не се получи само пируета при нея, нейния запазена елемент Рафаели. Но съответно добрите гимнастички се отличават точно с това, с майсторството да правят сложни, интересни, оригинални неща. Тя има много голямо израстване по отношение на артистичността след Олимпиадата. За мен